Чакай. Господин Мастър! Здрасти. Да, здрасти. Здравей. Това искаш да снимаш, а? Правя клип. Ей, Мастър Коля! Цунка. И аз, това искаш да ми снимаш. Снимай, Вики! Изпейте една песничка, не подел. Аз съм бял добра. Скачам. И не се бави. Отвори чадър. Тя го върти. Павлина! Дай ви това, Павлина. Знаем, че няма ти давам игрите. Дай, че няма ти давам игрите. Тя да снимам щици. Ами, играй си чадър. Отвори го, така го. Сега ще ги карам, няма с кой да. Сега тук няма да те закачим. Играйте се с Селена. Ай, стига, бе! Не обичам да ми се качиш на врата. Чули? Играйте. Тебе ще. Изпея една песничка за децата, ние направи. Мама, как беше? Как беше тази песничка, където отиваш на тази? А? Помниш ли в детската градина? Дето мама чак се погледна?